Здравейте, аз съм Шерл Хекс и както виждате днес играме Just Cause 3 и продължаваме с разчистването. Така, в момента се намирам до някакво градче на име Лаванда, както виждате. И естествено, да го унищожиме. По-скоро да го изчистим от вредителите му. Така. Пак ще има такова нещо за откриване тук. Като чухоня звук. Rest in peace. Hit level 1, what the fuck, чакайте бе, аз още... Леле боже, видяха ме, fuck. Fuck. Тук ще стане лошо. Lost visual searching. This is dispatch. Target is still at large. Find him. Нека се чвърчакайте това да изтече. Ала, виждат ли ме тука? Ох, много лошо. Знаете ли колко ме интересува, бе? Давайте да ги турпорираме набързо. Така. О боже. Уу, това беше опасно. Гръмнете бе! Какво това бе? А, аз колко съм умрял. О боже. О, не бе, как ще го гръмна пред лицето? Фак, без твел евър, добре. Я да ми сега, пак ли всичко трябва наново? Не, трябва всичко наново. Добре, по най-тъпия начин умрях. Евала. Ти тук останаха невзривени. Оу! Това даже отвън го пана, добре, кул. Така. Дайте. What? Бум! Бягаме! Така. О боже, с... Той е хит левел 2 направо, става много лошо. Ох, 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 боли, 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 ох. Ааа, бъгна факаната ограда. Така, ядаме сега какво трябва друго да унищожиме. Пропаганда ван, PlayStation билборд. Добре, билборд трябва да е някъде тук на края на града. А ето го това, пропагандата. Фак. Оле боже, как ще да се бутна в това и да гръмне. Билборд, билборд някъде тука. Къде е факаня билборд, бе? Добре, дайте Police Station да го правим. Нашите! Навлизайте! Как така? Не, не, не! Don't touch me, бе, пазете ме! А така. Хакт. Сега и това тук. Ох, ох! Някъде не ме пазят, откъде? Ох, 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 ох! Не мога да се мръдна! Добре, хакнах го. Така. Rest in peace, тук има оръжия.
А чакайте от тази страна. Само да го бутаме бутончето. Така. Да се надяваме, че тук ще има базука. Момент. Че ще има от нашите амуниции. Да, точно така има базука. Липсваше ми базуко. Ох, чакайте, че... Така. Така. Леле, на толкова глава само му набих. Така. И той умря. PlayStation-а вече е наш. Good, така. Сега тук има такова да откриеме касета. Момент да откриеме къде е. Defeat, defeated. Момент, това е някъде тука. Ето го. Момент. Ох, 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 ох. Не е сплошо, бе! Мистър полицай! Хедшот! Rest in peace. Така. И сега остана билборд да намериме. И после да навиземе флага. Така, билборд трябва да има някъде на края на града. Да видиме. Къде има факън билборд, бе? Предния къде го гръмнах? Ей, тук е предния. Бил, ама... Я чакайте, бе, то си пише. Ето къде е, бе. ОМГ. Това всеки път забравям да го гледам, че то си пише. И всеки път го търси като ненормален. Добре, аз тука... Ай, го къде се скрил, бе. Боже... Къде го крият? Така, rest in peace, билборд. И сега, rise the flag! Аля, аз тяма много амуниция, ама... Ще карам така, бе. Не, нямах преди това, бе. Така. Евала, бързо-бързо го изчистихме този град. Прекрасно, сега ще има време да се запътим и към още един, така... А това не е било този град. Лантуина е бил тоя. Дара си мислих, че е другия. Той, дето ви казах в началото. Все тая. Така. Тук има някакъв чалендж за спринт. Фойверки навсякъде. Ох. Там трябваше да има такова, бе. Онова, дето да си викам оръжия, простотия, обала. На PlayStation-а. Но не го видях. Аз имам мисля, че едно. Добре. Той град обаче изглежда по-труден от предния. Защото тук виждам хеликоптер. Така. Първо ще се опитам да го отстраня него. Така. Не знам той дали от тия хеликоптерите военните, но... Не, той не е от тия, добре. Махаме от това... Disable. Disable е, как да го... Как да го... Не ми дава да го изключа, бе! What? Добре, не ми... Fuck, кой е това под мене? Ей, сега стана много лошо, аз директно с това почнах. Fuck. Ох, това беше на косъм. А, да ме сърчат, ти нормален ли си? Така. И амуниците ми свършиха.
is at large. Re-establish visual contact immediately. Bring everything you got. Така, стара лошо. С двете пистолетчета съм. Weapons! Fuck. Fuck! Fuck. Activate! Аз съм вънка! Вънка! Леле, хеликоптера! Това беше готино. Опа! Вън! Така. Нашите би трябвало да нахуват, това тук все още не е взривено. Айде, гръмни бе! Уу, разгеле! Така. Чакайте бе, тия наши откъде влизат? Как са влезнали пък не са убили тия? Добре, другото ми оръжие вече има амуниции. Кво? Пак ли самолет? Хеликоптер? Кво става тука, бе? Оле! Какви сте вие, бе? Базука ми трябва. Танк! Абе, я, rest in peace! Мали! 4 звезди! Е, това стана жестоко. Най-жестоката битка ever! Оле, то е... Похарчих! Си... Абе, пет... А, това базуката за... тия нищожества. А, не, ще ме гръмнат! Така. Взех си старото оръжие. Амуниции за базуката. Взех ли? Да, взех. Пълен безпорядък. А, чайте, това е някъде тук да си го взема. Ей, тука горе. Еми, вие си се бийте, аз си го взема. Така. Сега остана някакъв сателит да гръмна. Момент, ей там. Не с това оръжие, плиз. Аз с това пък нямам амуниции. Еми, явно с това ще се наложи. Падам! Нагоре, бе! Batman is here, bitches! Police station все още не е превзет. Така. Каква ме? Мале, това оръжие... Ооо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 
Някъде тук имаше такова оръжие. Еле, ето. Така. Това там трябва да хакнеме. Хак. Тайм. Бързо. Така, Police Station вече е наш. Good, така. Сега някъде нататъка има още говорители. Един май остана последен. Статуята трябва да гръмнеме. Така, някъде на тук е той. Ето го къде е. Така. И остана още едно последно нещо, което е това. Като си нямам никаква идея какво трябва да бъде. Чакайте! Това е точно пред мен!
Защо не носите такива оръжия, бе? А, ето бе, ти носиш, бе. Защо не ми го показва като носиш? ОМГ. 40. Още от мотора, бате. Откъде се докарахте толкова много, бе? Вие същества такива изродски. Добре, ама не ми дава да лайзна флага. Пише ми... мониторинг си... ааа, уния! Аха! Disable. Clear he... Fuck. This is dispatch. Target is still at large. Find him. Сега ще ги ме изгубят. Чакайте. Трябва малко се позабавиме тука. Така. Добре, готово, ескейп. Сега къде беше той? Ето го. Така. Време е! Ау монитор с така. Горе тос. И е как го целих, ама не точно тука. Така. А, давай. Не, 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 бъгна. Така. А, последният къде обаче? Бък. Ето го! Хвани се! Хвани се! Ама... добре, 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 имам време. Хвале! Rest in peace, град! Сега време да дигнем флагчето! Така! Let's do it! Айде, готово! Готови сме и с антелата! Кул! Така. Лаванда се казва явно страната. Грешките била моя. Мисля, че... лад, защо все още в червеничко, като... аз не виждам нещо, което да не съм оправил тук, бе. Може би ето това или... ето това тука. Това се води май за друго. Така, като гледам.